Жорди Говея, ето го и центрирането. Има кой да нанесе удар с глава. На лек хаос настъпи в отбраната на Локомотив Пловдив. Остана непредуктив Пловдив пред на вратата на Старозагорци. Бе добра сега и добра тази атака. Шанса за Берое. Няма кой да засече подаването. Все още обаче шансовете за зелените продължават. Паса към Сантьяго Годой не мина. Отляво сега възможност за Каракашев да търси далечен удар в очертанията на вратата, което е добра новина. Но Артур Мот, Стефан Гаврилов, той успя да продължи топката наляво. Жорди Говея към Белоти. Удар на Белоти и спасяване на Мартин Луков. Ето за това положение чакахме. Ще доведе до нещо. Още едно центриране, което може да докара сериозна опасност. И пак героя Мартин Луков. Продължена топка на далечната града. Шанса бе за Сантьяго Годо. Високи от него. Така че трудно може да разчита капитана на Лок Пловдив на нещо по-интересно. Тук обаче може да се случи това, което Любослав Пенев иска да вижда от неговия отбор. Жулиан Лами се бе включил в атаката на Локо Пловдив от фланга, влезе навътре и с глава прати топката във вратата на Берое. Ако, разбира се, нещата се развият по правилния начин за смърфовете, Димитър Илиев овладява в наказателното поле. Шанс за удар покрай вратата, обаче е това изпълнение на Христо Иванов. Знае Димитър Илиев, че неговия съотборник можеше да се справи по-добре в тази ситуация. Много добре. Все пак владее топката Христо Иванов. Удар към вратата покрай градата обаче. Ето я засадата, за която стана въпрос. Джани Политино загуби в наказателното поле. Грешка обаче. Това е възможно за Берое. Мартин Луков с трето спасяване в матча. Трето важно спасяване. За Берое се очертава, но има още време. Този рикошет обаче прави резултата 2-0. Много изненадващо попадение, което успя да вкара Христо Иванов. Може би малко късметлийски гол, но той бе на точното място и да се възползва от това центриране. След